Хей, hey, здравейте, мили приятели! Аз съм LSDK, а това е XCOM, в обсега на врага, разбира се. Имаме много важни задачи да унищожим извънземната инвазия. Но преди да почнем с това, ще направя едно кратко съобщение. Тези, които са по-малки от вас, най-вероятно въобще няма да обърнете внимание, но това е много важно. Държавата, в която живеем в момента, смело мога да кажа, че си е бала майката. Ама буквално си е баба майката. Така че има хора в интернет пространството, които се опитват да променят това нещо, макар и писменно. Са направили един чудесен манифест. Тези, които не знаят какво означава тази дума, това е писмено обращение от върховните институции на една държава към народа. В случая е точно обратното. Народа прави такова обращение към управниците ни. Мисля, че е време, крайно време да станем и да вземем съдбите си в собствени ръце. Така, тези, които са по-малки от вас и наистина не знаят за какво става въпрос или въобще не им пука, моля ви се, долу в под видеото ще пусна линк за този манифест и всеки един от вас бих се радвал, ако го подпише. Както вече казах, тези, които не ги интересува или просто са на такава възраст, че не има работа, викнете своите родители, нека да го прочитат това нещо и нека да се подпишат, защото това е нашата съдба, вашата съдба и съдбата на нашите деца. Така, продължаваме с XCOM. Тия съм говорил глупости. Ще се радвам от тези от вас, които подпишат манифест. Така, нека да видим какво имаме. Опа, имаме тайна операция, която ще ни разкрие последното място, където може да бъде офиса, т.е. базата на XOLT. Така, нека да пратим елитна групировка. Аз вече нямам друга група, всички са елитни. Така, Ченг, мисля да не променям групата. Мисля, че тези хора, които са тук, имат нужда да вдигнат ниво някои от тях, другите ще ти пазят през това време. Така че всичко е наред. Единственото, което ще направя, ще махна арт-ролера, тъй като, както вече знаем, т.е. не както вече знаем, до сега не съм го показал, но това, което четах от игри на други ютубъри, чуждестранни най-вече, когато хваниш някой от тези нещастници с арт-ролера, той се самоубива. Сигурно е много яко, но ми струва леко опасно при самоубийството да ни нараня моя нападател, затова няма да си играем на шикалки, директно скачаме в битката, отиваме, унищожаваме тези мизерници, взривяваме им базата после и... И какво да ви кажа? Ще бъдем на върха на света. Добре, трябва да хакнем двата комуникатора. Няма никакъв проблем с това, до сега сме го правили милион пъти, ще го направим и още един път мило. Ох, сега трябва да те слушам изцяло, докато ми говориш глупостите си. Добре. Добре, трябва да ги хакнем, младежа трябва да оцелее и на всичкото отгоре трябва да го върнем после жив и здрав. Това вече сме го правили не веднъж. Така, машинка. Ела тук, моето момиче. Ще минем леко в гръб. Ще дойдем, ето е тука. И ще свалим оперативния. Добре, ето ги първите нещастници, които се появяват. А, така, елате по-насам. Елате по-насам, милички душички, златни. Елате, батко, да ви посече едно хубаво. Къде ме е снайпера? Ето го снайпера с най-малко кръв. Нека ви може ли да се качи момичето някъде. Ето тук може да се качи. Но се преценявам, че може да открие друго гнездо. Добре, нямаме друго гнездо, но нямаме и видимост, което е още по-лошо. Още по-лошо. Така, нека видим твоите гранатки докъде ще стигнат. До никъде. До никъде. Продължаваме нататък. Ченг, брат. Ти искам да... Искам да... И аз не знам какво искам да... Как ги открих точно там, бе, майка му стара, как са се загнездили. Не мога и ракета да изстрелям, мога и тази да изстрелям, която звучи доста добре. Ще открием някаква видимост, поред мен. Не, няма да открием видимост.
жало. Така. Остават ми нападателите. Сръне гън да дойдат от рука, но двама нападатели не мисля, че ще убият всички тези. Затова тези мили момчета и момичета ще дойдат. Ти ще дойдеш тук и се надявам да имаш видимост. Идеално. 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 Мисля, че не е идеално. Така. Следващия нападател. Следващия нападател, казах. Ти ще дойдеш. Тук отгоре нямаме никаква видимост. Ти знаеш, че тук трябваше да кача снайпера. Много глупаво от моя страна. Много глупаво от моя страна. Но понякога допускаш и такива грешки. Така, рънен гън до тука. Разбрахте, моето момиче. Идеално те разбрах. Идваш до тука на рънен гън и ще стреляш. Така, ти. Ти ще дойдеш от тази страна. Ще отвориш тази врата. А, нямаш видимост. Как така нямаш видимост за моето момиче? Ти си изстреля ракетата. Добре, почваме. Този е на две кръв. Ако го цъкна с пистолетчето, дали ще се промени шанса? 72% отново. Хайде, приятелю, само да не забравя после ти сменя пистолетчето. Браво, браво на момчето. Браво. Така, другите най-вероятно ще застанат на Overwatch. Аз така ги виждам нещата. Въпросът е, че са много удобни за ракетен изстрел. И мисля, че ето този е гранатометчика им. Не, не е на гранатометчик, обикновен тапанар е. Така, ти. Ти ще метнеш една граната върху тях двамата. Може ли едновременно? Може, разбира се. Всичко е позволено. Браво, браво. Много добре. Пуф. Така. Най-вероятно то ще остане. Ти ще метнеш такава граната върху всичките тези младежи тук, които се каширали. Върху себе си можеш ли? Можеш. Браво на момичето. Браво на момичето. Чудесно. Чудесно. А, така. Оп, всички са в мъглата. А, ти, приятели, ти се кашираш. Къде да те каширам възможно най-много? Ето тук. Нищо няма да откриваш. Аз мога да те докарам. Айде, ще изчакаш малко, да не вземеш да откриеш пък някой и да стане проблем. Кой остана? Ти остана. 59%. Въпросът е дали да стрелям. Ще стреляме, разбира се. Нека видим какво ще стане. А, не е пропуск. Чудесно убийство. Чудесно убийство. Браво на момичето. Браво. Браво. Така, нека видим то последния тъпанар, какво ще направи. Той най-вероятно генерира се. Викна приятели на помощ, което му е груба грешка. Неговите приятели сега също ще умрат. Невероятен изстрел. Невероятен изстрел. Това е жената мечта. Плювен съм в нея. Направо искам да се взема за жена и да ме пази от лошите момчета. Ха-ха-ха. Така. Продължаваме с тебе. Не, не продължаваме с тебе, продължаваме с нашия снайпер. 100%, 100%. Я да видим с обикновен изстрел. Давай, моето момиче. Аз не съм сигурен, че тя имаше дабл тап, но ако има дабл тап, означава, че... ще има още един смъртник. За него няма нужда да си хъбим хедшота. Тя ги убива всичките с един изстрел. Директно праска в главите, пръска ги като сломички на земята. Добре. Така, ти. Къде останаха другите главанаци? Няма ги. Затова ти ще дойдеш тука. Лошото е, че нашия снайпер не е прикрит. Това е много лошо. Искам всички други да го охраняват. Така. Ти. Ти да кажем, че може да дойдеш тука. Ти искам да дойдеш от тази страна на камиона. Така. Ти ще дойдеш в камиона. Не, по-скоро е в тази страна. Лошо е, че си изстрелях
газовата ракета. Това беше много глупав ход от моя страна. Ти ще дойдеш тук. Така. Пазиш. Пазиш. И ти също пазиш. Тъй като нашия снайперист е много необезопасен в момента. И ти, приятелю, мога да те докарам до тук. И ти също ще пазиш. Хайде да видим какво ще направят тапанарите. Оп! Вече. Добре. Замина ти младежа, млад и зелен. Не съм и очаквал нещо друго. И разбира се, моето момиче получи адреналинова инжекция. Така, ела тук. Ченк е готов вече да изстрелва ракети. Ти. Искам да дойдеш от тази страна. Така. Ти искам да дойдеш ето тук, за сега. След малко ще те преместим оттам. Искам да заобградим комуникатор от всички възможни страни и да сме сигурни, че ще свършим чудесна работа, когато нашия оперативен дойде тук. Така, 6. И да видим къде може да се качи моето момиче. Ето тук на ръба е идеалното място. Застава и пази. Застава и пази. Ти, приятелю, мой удар, ела тук. Няма да си прикрит сега, но всички останали ще те пазят. Все пак те като се появят, няма веднага да почнат да стрелят. Първо ще се пренаредят, ще се нагласят, ще се натуткат. Моя снайпер ще ги уцъка отгоре, няма никакви проблеми с това. И ти пазиш. Давай да видим какво ще стане. Нищо не стана. Добре. Ти, моето момиче, искам да дойдеш ето тук. Добре. Ченк, искам да дойдеш така, че Ченк е тук. Искам да дойдеш за този ъгъл. И ще имаш видимост навсякъде тук по този периметър. Така, ти с твоята хубава кожа ще дойдеш от тази страна. Ще се направиш на то варел бойлер цистерна и ще пазиш. Ти, приятелю, ти ще застанеш ето тук. Добре. А ти искам да застанеш ето тук. В случай, че не се появи някой в гръб. Добре. Мисля, направихме един невероятен капан. Такъв хубав капан. Защо не мога да стъпя в хубавата кръв? Добре, и от тази страна става. Добре, хакваме го и пазим. Всички пазим. Нищо сложно, нищо неочаквано. Мисля, която сме минавали много пъти. И е една от последните, т.е. предпоследната мисия такава. Напротив, това е последната мисия такава. Онзи си заминава млад и зелен, това е ясно. Този също ще бъде порязан. Не, пропусна моето момиче от такова разстояние. Това е много лошо, че пропускаш от такова разстояние. Нека да видим кой е най-добре да го ушушка този. Асад, мисля, че ти си приятелю, който трябва да го ушушка, но първо ще стреля това момиче. Хайде, момиче, стреляй. Гледай да го оцелиш. Добре, 9 критичен. Много добре. Асад, ти си врат. Така. Стрелни го този нещастник. Убий го. Браво. Пистолет. Продължава с пистолет, че да ми се движиш. Но това е изцяло моя грешка. Изцяло моя грешка. Така. Хайде леки тук да се преместим в другата посока. Ти ще дойдеш тук. Ще имаме ли откритие? Не, нямаме откритие. Това е странно. Така, ти си добре тук. Ти си добре тук за сега. Така, продължаваме с Ченк, който ще дойде зад цистерната точно. Перфектно, перфектно. Така. Ти, Алис, ще дойдеш от тази страна, тази цистерна. Ти, приятелю,
тичаш с цената на живота си. Напреде, но ще те оставим също да пазиш, за да не стане някоя грешка в последния момент. Нали, знаете, че властите се давят на края на Дунава. Така. Пазиш и трябваше да презаредиш, не да пазиш. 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 И ти пазиш. А, и ти пазиш. Както очаквахме, никой не се появи. Няма проблем. Така, ти, моето момиче, идваш тук. Моето момиче. Моето момче. Идваш тук, цъкаш тази историка. И трябва по най-бързия начин да се прибереш от дома. Така, тебе те кашираме ето тук, далеч от всички военни действия. Всички останали оставате на мястото си. Пазиш. Пазиш. Ти ще презаредиш, защото дори и да не участваш сега в капана. Тебе ще те сложим ето от тази страна. Половин прикритие, вярно. Но ще пазиш от тук. Снайперисът дори да не участва в тази акция в момента, в този капан, който устройваме. Ще се включи после със стрелба от покрива, директно. Без никакви скрупули, пусни го горе, горе. Така. Много пропуски. Така, нека видим ти имаш ли някаква видимост. Не. Тези цистерни може ли да ги взривим е въпроса. Искаме те да докопаме гизмо. Така. Ти ако дойдеш тук. Хвърлиш граната. 7. Не, няма да взривим цистерните, което е лошо. Защото те са доста приятно прикритие за тези нещастници. Лошото е, че Ченг е чак на другия край. Така, тебе ще те преместим от тази страна. Ченг, брат, ти ще дойдеш тук за тези варели. Ти за сега почивай. А! Добре. Грешното копче натиснах. Кажи ми, че преместих и... А, не, не съм го преместил. Добре. Ти, приятелю, си много важен. И твоята основна задача е да оцелееш. Ела тук. Така. Гизмо си изстреля своя ход. Какъв шанс имаш? Слаби шансове са. А, то защо отново е на пълна кръв, бе? Аз не го ли оцелих? Така, почваме яко ракети. Не, ракети, а гранати. Така, той замина, а то отзад защо не умира? Е въпроса ми. Така, ти. Кой беше с пистолетчето? Ти си с пистолетчето. Махаме ти пистолетчето. Вече с пушчицата. 52-52. Дай да стреляме по този отзад, да видим какво ще стане. Дай, приятелю, много добър изстрел. Така, един по-малко нещастник. Сега искаме и втория нещастник да е по-малко. Въпросът е дали от тук може да го оцелим хубаво. Най-вероятно може мини на пистолетче. И го застреляй. 69%, малко по-висок процент. Пам-пам. И младежа си замина. Той не е младеж, той е изот. Гаден, долен изот. Който иска да извънземните да победят. Това ние ги отстраняваме такива елементи, нали така? Както като подпишете манифеста, ще отстраним елементите, които се намират в нашия парламент. Правят живота ни и този на родителите и прародителите доста по-тежък, отколкото трябва. Така, тринца не е лошо, не е никак лошо. Хайде да видим ти, моето момиче, какво може да направиш. Тук нямаш видимост. 5. Може да дойдеш тук на ъгълчето, е това ъгълче.
Това май са последните тапанари, които са дошли. И пак нямаме видимост към тях. А, имаме вече видимост. Я да видим с едно. Не е много добре. Две. Процента за отцелване не се качва. Така. Тук е същия. Хайде да започнем с този. И ще качим процента за критичен. А, така. Давай, приятел. Давай. Пам! 8. 8. Ти. Ти можеш ли да пратиш ракета? Можеш да пратиш ракета по този. Плежър. Как го разби като... А, така. Браво на момчето. Браво. Така. Ти имаш видимост. 92%, 72%. Така. Ти. Тия газови гранатки. 85%. Не мисля, че е лоша вероятността да го оцеля. Ти. Обаче. Речем, ще дойдеш до тук на ранен гън и след това ще пазиш ли, не знам, по-скоро тук отпред на камиона. Да, така ми струва най-добре. Ще дойдеш отпред на камиона. Третия не се знае къде е. Той е доста прикрит. 100%. Много добре, моето момиче. Много добре. Гизмо. Ела тук. Да, да, знам. Отиваш на нова позиция. Така. Тези не трябва да са толкова сгъчкани тук един до друг. Защото ще пострадат. Въпросът е къде да те скрия. Може да дойдеш от тази страна и да пазиш. Може да дойдеш тук вътре и да пазиш. Рева тук вътре и да пазиш. Най-вероятно няма да имаш видимост. Но ако ме изненадаш с видимост, със сигурност ще е добър процент. Охо, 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 добре. Хубаво ще е те двамата да си заминат. Така, ти моето момиче, ти имаш 85% видимост. Ела от тази страна, че дори да не оцелим. Така, стреляй. Много добре. О, как притреперват малките му хилави кръченца, нещастни, умри в мъки. Ти ела тук си каширай. Много скоро ще те приберем и тебе, приятел. Много скоро ще те приберем и тебе. Така, ти. Ти ще метнеш граната, всъщност. Стига да стигне до тука. Ууу, перфектно. Перфектно, върху него точно каца. И другия ще го дебнем да се появи. С останалия... с останалите от екипа. Така. Пазиш. Пазиш. Опа, ти виждаш е някой. Пазиш. Най-вероятно ще бъде ранен. А, той се кашира. И къде ще се появи? Опа! Аз мислих, че това ще са последните, но груба грешка от моя страна. Двама до снайпериста ми. Това е много приятно усещане за нея. Един. Добре. Иска ми се снайпериста в момента да не участва в тази битка. Ти. Нямаш особена видимост, което е лошо. Гизмо. Така, ти ще имаш два изстрела. Давай, моето момиче. Това ще е единият ти изстрел. Пропуск е той. Много неприятен пропуск от твоя страна. Опитай отново. Хайде, опитай отново. Добре, това вече ми харесва. Пръсни му тиквирицата. Браво на детето. Браво, браво. Така, ти. Тебе... Тебе ще трябва да ти кашираме някъде обаче. Ела от тази страна. Нямаш видимост, но ти ще пазиш. Така. Ти ще дойдеш една идея по-напреде. Ти, приятел, ще излезеш от този камион и ще дойдеш от другата страна обаче. Ето така, за да пазиш и двете посоки. Кой остана? Много хора останаха. Ти се каширай тука.
Ченк ми се губи някъде. Оле, аз съм го забравил него. Съвсем съм го забравил. Така. Ела тук. Дашинг е. Но се надявам в следващия момент да можеш да използваш ракета. Ти. Малко ме притеснява, така те оставях нищото. Но и тук си добре. Пазиш. Всички останали ще те охраняват, няма страшно. Най-вече снайперисна ми с пистолетчето. Така. Ти минаваш на пушка. Не знам защо пак те оставих на пистолет. 4. И... Нека видим как ще действат олигофрените. Опа! Ченк, брат, дръж се. Дръж се, приятелю. Може би ще бъдеш леко контузен. Добре, много добре. Но сега Ченк ще те напука с шамари. 90%. Това е много добър шанс. Който обаче Ченк обикновено изпуска. Този път не пропусна, момчето. Не пропусна. Ева ларката, брат. Ева ларката. Айде отново. Сега това беше лека излагация, но какво да се прави? Какво да се прави? Не може да очакваме всеки път да унищожава тапанари. Ти имаш видимост, 57%, за съжаление нямаш граната. Опитай моето момиче. Лошо. Пропуск. Ще трябва да опиташ пак. Да, обаче нямаш амуниции. Ти ще трябва да презаредиш при всички положения. Ти. Ти спокойно мога хвърлиш една граната тук горе или не можеш? Не можеш! Не можеш! Защо не можеш, момиче? Защо не можеш? Можеш ли да си качиш на покрива? Не. Ти можеш да дойдеш тук. Ето така. И... Какъв е процент? 73%, но гранатата е по-сигурна да се струва. Затова предпочитам с граната да го взребя. А, така. Пам. Добре. Мисля, че няма други горе. Моето момиче ще дойде тук с снайперистката и ще пази от тук. Така, ти ще дойдеш... Иска ми се някакси по-така да те разположа, че да имаш някаква видимост, но няма как да се случи. Ранен гънът ти не работи още. Ела от тази страна. Добре. Ти... Ела от тази страна. Добре. Кой остана? Ти остана. Нашия оперативен. Ела тук. Искам ти главата ниско долу, не ми се струваш много прикрит. Ти пазиш. И ти пазиш. Он си се е каширал супер дълбоко. Супер дълбоко се е каширал. Най-вероятно. И сега ще трябва да го търсим. Трябва да го намерим и да му щупим тъпата тика. Ела тука. Така. Ти къде можеш да стигнеш вече? Никъде. Ела от тази страна. На рънен гън, ако се наложиш, ще бягаме с тебе. Добре, няма никой за сега. Ти. Тиче. Оп, прибрахме. Прибрахме информацията. Много добре. Добре. Ти... Може да дойдеш на камиона. Така. Какво стана? Защо отиде там? Това какво е? Три? Оу, фак! О, е! Това е супер яко! Добре. Пазиш? Пазиш? Ти искам вече да се придвижиш много напред. Ти ще презаредиш, че не се знае какво ще се случи. Онзи нещастник стърклив най-вероятно няма да се появи сега. И ти пазиш.
Хайде, появи се, бе. Оп, е там някъде отпрете. Добре. Всички се пазите. А, академе снайпериста. Снайпериста ми, нямам си на идея какво прави там. Ела тук моето момиче. Аз се пратих на, на камиона отгоре. Да направи капан. Тя къде застана? Папка. Така. Ти ела тук. Ти последно ще се прибереш. Оп, видяхме го снайпериста. Сега ще ни рани момиченцето ли, бе? Нещастника изкурува. А, пропусна. Сериозен пропуск от твоя страна, което ще доведе до твоята смърт, нали знаеш? Така. Разстреляй го. С флангов изстрел направо ще го бангираш. Идеал. Добре. Нямаме ранени. Всичко е хакнато и 16 олигофрена са избити. Избити са 16 олигофрена. Екстра. Е, балата. Много добре се справихме. Много добре. Аз съм изключително доволен. Как кацаме? Добре, никой не е вдигнал ниво. Where in the world? Явно, защото открихме къде е базата на Exolta. Така, в Нигерия. Нямам си на идея колко продължи епизода, тази мисия е дълга. Ако натиснем този бутон, тази държава ще напусне XCOM проекта, но нас това не ни вълнува. Анализираме информацията и получаваме потвърждение, че базата е там. Мили приятели, в следващия епизод ще нападнем базата на тези олигофрени нещастни и ще ги смачкаме. Ще ги смачкаме, за да не ни пречат повече да разкараме извънземните от нашата мила планетка. Нали така? Ако епизода ви е харесал, вдигнете палче, коментирайте във Facebook, YouTube и Twitter. Моля ви се, обърнете внимание на манифеста. Наистина много ви се моля. Ще се видим отново следващия път. Мерси за гледането, приятели.